Първо, искам да благодаря на ВВС на САЩ и лично на командира на 31-во авиокрилов авион, генерал Кларк, за поканата и възможността да полетя отново на F-16. Спомням си в 2007 година, тогава генерал Кларк, тогава като капитан, беше част от екипа на буревестници, които бяха тук. Аз имах щастието да ги посрещна в Граф Игнатиево. Както виждате, след 17 години ние отново сме заедно, този път в един самолет. Този полет ме връща обратно в 2005 година. Тогава като командир на авиобаза Граф Игнатиево се обърнах към военно-въздушните сили на САЩ с предложение една ескадрила от авиано F-16 да се пребазира в България и да започнем най-сетне реалистични изтребителни учения. И през септември 2005 година тази ескадрила кацна тук. Така започнахме едно изключително ползотворно сътрудничество между военно-въздушните сили на САЩ и на Република България. Аз помням също така, че още с първите сблъсъци във въздуха в небето над Граф Игнатиево, ние осъзнахме, че нашият модел на летателна подготовка е много закостенял и изостанал. С много часове теория на земята, с много въздушни боеве във въздуха, с подкрепата на нашите американски колеги, ние започнахме един изключително и сложен и труден процес на дълбока трансформация на нашите военно-въздушни сили, но усвоихме много съвременни тактики, техники и процедури, усвоихме пълните възможности на самолет МиГ-29 и само за един кратък период с тяхна подкрепа нашите летци във въздуха вече по нищо не отстъпваха на своите американски колеги. Но всяка тактика си има ограничения и това е остаряването на авиационната техника. Аз съм убеден, че с получаването на F-16 Block 70 тези ограничения вече ще отпаднат, но нека бъдем реалисти. Нашите летци, които в момента са в САЩ, получават само началната подготовка на самолета. За да можем ние да използваме пълните възможности на този прекрасен самолет, ще трябва да продължим да сътрудничим с летците от авиобаза Авиано. И аз мисля, че наистина ние продължаваме да разгръщаме това изключително ползотворно и важно за сигурността на нашия регион и на НАТО сътрудничество. Още веднъж благодаря специално на генерал Кларк за този полет и за това, че отново сме заедно. It's a great honor to be back. It's been 17 years, sir. Yes. You continue to impress with your team, your hospitality, and it's a great honor to train. And oftentimes we talk in the NATO enterprise that we have NATO partners in the alliance, but it's more than partnership, it's true friendship, and it's an honor to be here. Thank you, sir. Thanks. Sir. Thank you. Господин президент, ако позволите и по малко по-странични теми, втори неофициален опит от страна на държавния глава на Северна Македония да се срещне с вас. Този път за Радио Италия виждаме, че ще има такава среща. Какво ще изкажете предвид напрежението, което продължава между двете държави? Първо, знаете, че аз никога не съм отказвал среща на чужд президент, посетил на България, независимо по какъв повод. И е вярно, че музиката и културата са сфери, които ни сближават. И България винаги е била отворена за диалог с Република Северна Македония и България очаква този диалог не само да спомага за нашето културно сближаване, да даде тласък на икономическото сътрудничество, на туризма, но ние очакваме с този диалог да се решат най-сетне и отворените проблеми, отворените въпроси между нас и те следват да се решават на основата на договора за приятелство и сътрудничество, подписаните към него протоколи и заключението на Европейския съвет от лятото на 2022 година, прието с единодушието на всички държави членки, прието и със съгласието на Република Северна Македония, за да може най-сетне да се отвори пътят на нашата съседка към пълноценна европейска интеграция в интерес най-вече на младите хора там. И това ще бъде един много ясен знак за целият регион. Също така, ангажирането, освен това културно-икономическо сътрудничество, ангажирането на ръководството на Северна Македония с коридор номер 8 ще бъде
ясен показател за реалните европейски амбиции на Република Северна Македония за повече свързаност и повече сигурност в нашия регион. И аз очаквам, че изявеното желание за диалог и за разбирателство от страна на президента Селяновска ще се превърне в една последователна политика и на правителството на Република Но не е Северна ли знак Македония. това, че срещата все пак е неофициална? Нейното посещение в България е неофициално. Тя не идва по ваша покана на практика, както казахте, за културно мероприятие. Ние спазваме стриктно протокола. Ред е на мое официално посещение в Република Северна Македония, след което аз съответно ще поканя. Имате ли такава покана? Ще разговаряме с президента Селяновска и ще уточним. И на този фон пък започна процедура за избор на главен прокурор с състав на ВСС, с изтекал срок. На практика трябваше отдавна вече да бъдат сменени, още преди 2 години. Легитимно ли ще бъде това избиране на главния прокурор? Нека оставим всички политически въпроси извън рамките на военните формирования. Господин президент, още един въпрос за среща с Северна Македония. Каква е оценката ви в момента за диалога между София и Скопие и защо се налага тя да е при закрити врата? Вие знаете много добре, че Република Северна Македония все още не е излязла и правителството специално не е напуснало предизборната риторика. Нека се успокоят там страстите, нека се върнат към реализма, а реализмът е много ясен. Нашите отношения тук нататък ще продължават да се градат именно на основата на сключените споразумения и заключенията на Съвета на Европейския съюз. Това е критерият, по който ние ще съдим за нашите по-нататъчни отношения. Очакваме Република Северна Македония да изпълни всички ангажименти, които е поела и пред нас на двустранна основа, и пред Европейския съюз и всички партньори, за да продължим наистина пълноценно да развиваме нашите отношения. И пак казвам, най-сетне да се отвори вратата на Северна Македония по нейният европейски път и да може хората от двете страни на границата да нямат никакви задръжки и препятствия в тяхното общуване. Какво налага среща да бъде при закрити врата? Може един въпрос. Изпълнихте ли фигури от висшия пилотаж в небето и само как ви се струва реконструкцията на авиобаза Граф Игнатиево? Как изглежда тя във въздуха и като качество? Изпълнихме всякакви възможни фигури от висшия пилотаж. Беше прекрасно наистина. Авиобазата в момента е в процес на едно мащабно обновление и това беше необходимо. Необходимо да се случи отдавна. Работите все още продължават и аз силно вярвам, че те ще бъдат доведени до край, така че ние да можем да посрещнем без никакви проблеми тук новият F-16 Block 70 и летците, инженерно-техническият обслужващият състав да бъдат съсредоточени върху пълното усвояване на невероятните възможности на този самолет. General Clark and his team for coming down here from Aviano, where it's great to see them here. It's a little bit of a peek into the future of the Bulgarian fighter team here. In a few months, we'll be seeing similar F-16 aircraft, however, from the Block 70 group. These are significantly older, but it's a peek into the future for the Bulgarian Air Force. And we are thankful to have such wonderful partners and friends here. The Bulgarian Air Force and the Bulgarian military writ large. So it's a great honor for me to be here today to watch you both fly, and there'll be more of that in the future, I'm sure. Thank you very much. Thank you.